Твоят дом е твоята крепост. Но всеки дворец рано или късно се нуждае от ремонт. Да поправиш покрива, да пребоядисаш стените, да подмениш подовете. Списъкът с нещата за поправка е безкраен, за разлика от парите, с които разполагаш. С Бяла карта можеш да започнеш с ремонта веднага. Бяла карта е международна кредитна карта Visa с лимит до 3000 лева. Без такса при тегляне от банкомати в България, без такса за плащане онлайн, без такси за издаване, преиздаване и обслужване. Бяла карта няма да ти струва нищо, ако не я ползваш. Ела на Бяла карта БГ и кандидатствай изцяло онлайн, без опашки и чакане. Разбери повече на сайта ни или на телефон 0700 20 140.